Как българите в Съединените щати посрещнаха Възкресението? Ясен Дараков предава от Чикаго. Здравейте от църквата Света София в Чикаското предградие Дъспленс, където въпреки ниските температури и дъжда, стотици българи дойдоха тук, за да посрещнем заедно Възкресението Христово. Благодатният огън като символ на вечния живот и опростените грехове. Обиколката на храма за здраве и дълголетие на миряните. На хиляди километри от дома и родината сънародниците ни в Америка пазят традициите и религията живи. Вашето пожелание към нашите зрители? Да са живи и здрави и след като да се обичат. Това е. Ние сме за първи път в Чикаго и усещането е да видиш толкова българи на едно място е силно усещането. Къде сте? Ние живяхме в Лос-Анджелес, но празнувах миналата година в България и се радвам да кажа, че това е сега си България. Буквално всичко е същото. Религията остава онова, което и сега държи българския корен жив, дори и от другата страна на океана. Идваме в тази вечер от далечни краища, даже нали, имаше от Висконсин и от Индиана, които идват да се помолят и да се честитат празника. Привлича, обединява и най-вече вярата. Вярата в Възкръсналия Христос. Последни Възкресението Христово посрещнаха нашите сънародници на Западното крайбрежие, в Лос-Анджелес, Сан-Диего, Сан-Франциско, в няколко църкви и един манастир. Ясен Дараков от Чикаго.